Здравейте! В предходното видео в канала ви показах един монтаж, който бе изработен предимно за пиявици и черви и е удачен за риболов от брега. В настоящото видео, малко преди началото на стартиране на сомския риболовен сезон, искам да ви покажа най-често използвания от мен монтаж при риболова на сом. Монтажът е с повърхностна тапа и се води сравнително универсален. Лично аз го ползвам предимно с рибка за стръв. В хода на изработването на монтажа ще поговоря и за тапите, които са доста интересни, тези на Unicat. Те дойдоха тази седмица и това ме накара да ви покажа в отделно видео този монтаж, който съм показал и в други общи видеа с ваденето на риби, но искам този монтаж да си го има в канала за тези от вас, които търсят специално монтажът, който най-често аз използвам. В случай, че за първ път попадате на канала, казвам се Ивайло Иванов, по-известен като Бате. Каналът носи името Baitfish и ориентиран предимно около сомският риболов. Ако видеята ви допадат и все още не сте абонат на канала, абонирайте се, натискайте камбанката, за да получавате нови известия. Сега ви запознавам с артикулите, които са ви необходими за изработването на монтажа и преминаваме към съществената част. Ето ги необходимите за изработването на монтажа артикули. Нуждаем се от плетено влакно, монофилно влакно, два различни модела куки, тежести. Тук съм ви презентирал 3 модела. Ще направя с нова за магазина тежест на Black Cat, която е гумирана. Другите тежести, едната е обикновена, правена от българин, другите са на Unicat по 2 в пакетче. Тапите, които са ви необходими за изработването на монтажа, в случая съм ви показал 2 модела. Тази на Unicat, която е сравнително по-ефтина, в момента има само 200 грамови, 280 ги няма при производители от миналата година. Тук една нова за магазина тапа на MatCat, която е малко по-скъпа, но може да бъде използвана с светеща ампула. Силиконов шлаух в 2 диаметъра, вирбели и ножичка. Преминавам към изработването на монтажа. Ето, за да не губя време, съм си нарязал силиконовия шлаух, който ми е необходим за стопери за покриване на възлите. Това, което забравих да ви презентирам, е, че използвам и тракалка. Взел съм една тракалка, тежестта. Срязал съм си дължините плетено влакно и монофилно, което ми е необходимо. Започвам от връзването на долната кука с допълнителните жила. Нея връзвам с плетеното влакно. Около 40 см съм си отрязал плетено влакно. Правя си клубче сравнително малко. Така. Прекарвам плетеното влакно и правя възел. Ето го. Възела, който покривам с силиконов шлаух около 2 см от тесния, леко наплюнчвам, за да се плъзна по-лесно. Ето го. Покривам го. И от другата страна също правя клуб, който е малко по-голям, за да закрепя другата кука, която е 6.0 ригинг хук на Black Cat. Тя е с достатъчно голям отвор, да може да си направите монтажа с 1.3 монофил, такъв какъвто ползвам аз. Малко трудно се връзва, но е по-твърд и не дава възможност на рибката да се оплита. Ето, прекарвам купчето през ухото на куката и после връщам, за да направя възела. Така, монтажа, който се получава, е на 30 см. Умишлено е по-дълъг, тъй като аз използвам и сравнително по-големи кефали, 500-600 грама кефал. Ето, в зависимост от това колко е голяма рибката за стръв, може да си коригирате долната кука, навивайки плетеното влакно на горната. Сега ще ви покажа само да покрия възела, след като вържа и монофилното влакно.
Ето, прекарвам през ухото на куката монофилното влакно и правя 6 намотки. Пак казах, малко трудно се връзва, но аз съм свикнал и с едно и две може да си направите по и прекарвам монофила. Ето. Изпъвам хубаво и покривам с термошлауха. Наплюнчвам задължително, за да може да се покрие по-лесно. Ето го, покрих възела. Сега се опитам да изрежа остатъка от монофилното влакно. Малко късичко остана. Ето го. Така. Готови сме с връзването на куката. Ето, показвам ви по такъв начин може да си регулирате дължината на долната кука, в зависимост от това дали сте на статична вода или на течаща. Ако сте на статична, будете рибката за гръбната перка с горната кука, а с долната някъде в задната част на рибката я забивате. Така, ако сте на река и има течение, горната кука в главата на рибката. Слагам стоперите за тракалките и тежестта. Ето, по такъв начин прекарвам. И застопорявам тракалката по същия начин отгоре с стоперче. Така прекарвам. Пак от същата страна връщам. По този начин, използвайки няколко стопера, имате възможност тракалката да я отделите от стопера на тежестта и да пуснете по-надолу към куката, дигайки нагоре тежестта, да спрете ограничаването на рибката. 80 грамова тежест на Black Cat, която така изглежда като гумирана. Ето, слагам си пак стоперче за тежестта. Слагам тежестта. И другото стоперче. Застопорявам от горната страна. Ето, и имате възможност да си бутнете тежестта по-нагоре, ако не искате да ограничавате рибката. В по-студените месеци сумовете не са много агресивни и е хубаво рибката да не е прекалено жизнена, затова тежестта може да е по-надолу към куките, а в по-топлите месеци да дигате тежестта, да играе свободно рибката. Нанизвам и шлауха предварително на линията, за да покрие възела на вирбела. И ето, по какъв начин си връзвам вирбела, възел осморка, прекарвам. Около 80 см ми беше дълъг в началото повода. Ето, прекарвам един път, втори път. След възлите ще бъде не по-дълъг от половин метър. Така, усуквам един път и прекарвам вирбела. Издърпвам хубаво възела. И затягам. Трудничко е с 1,3, много по-лесно е с 1,2. И покривам възела.
Ето го. Изрязвам ненужното влакно. Ето, монтажът е готов. Така. Монтажът стана горе-долу около 50 см след всички възли, но това ви дава възможност, благодарение на тапите, които ползвам аз, да си го пускате и на 5, и на 6-7 метра под повърхността на водата. Сега ще взема влакно от шок лидера, за да ви покажа по какъв начин. Ползвам аз задължително шок лидер. Ето това все едно е шок лидера на въйцата ми. Прекарвам си шок лидера през напръсника на тапата. Вкарвам в тръбичката на тапата шок лидера и застопорявам с напръсника отгоре. Тапата не се мърда. Фиксирал съм една определена дълбочина. Тук се закрепвам в горната част на вирвела шок лидера с такъв възел. Няколко пъти навивам, няма да го пристягам, тъй като после ще го развия. Ето по този начин, и тук си правя допълнителен възел, който да е подсигуряващ, ако случайно препъзне влакното, да опре на него. По този начин имате възможност да си пуснете стръвта на много по-голяма дълбочина, отколкото ви е дължината на въдицата, и да речем на 5-6 метра от повърхността към дъното да си пуснете стръвта, като дойде в близост рибата, която трябва да приберете от лодка или от брега, дърпате си напръсника, тапата пада към вирбела, после отивате на същото място, нагласите си дълбочината, застопорявате си отгоре тапата с напръсника и риболовът продължава. Като аутригера винаги го връзвам над тапата, монофилното ми влакно влиза ето в този отвор, който е на 2 ката сгънато влакното. Тук с обикновен възел си превръзвам монофилното влакно към шок лидера, като се скъса не се получава възел. Това е общо взето. Имате възможност и за по-големи рибки, ако искате да използвате по-големи тапи, 300 грамовите, но са малко по-скъпи тези на маткат, но те пък позволяват, нали, с такъв диаметър е застопоряващата тръбичка, че може да ползвате светеща ампула. Това е, дано да ви е харесало видеото. Коментирайте отдолу дали сте използвали този монтаж, дали ви дава резултат. За тези от вас, които искат да разберат кой печели монтажа от предходното видео, нека да останат до края на настоящето, за да разберат кой е късметлият. Ето, седнах вече на компютъра, отворил съм си 3 прозореца. Единия е с видеото, от което ще избера един, който от вас ще спечели монтажа за пиявици и черви. Има условие да е коментирал някакъв артикул от магазина. Копирам видеото и го слагам в програмата, която сама ще избере печелившия. Изтривам този линк. Слагам този на видеото. Филтрирам, за да не се повтарят коментарите. И програмата иска да сметне колко са 2 плюс 8 равно на 10. Общо 17 коментара. Стартирам. Програмата сама ще избере човека, който ще спечели, но е важно да е коментирал някакъв артикул в магазина. Затова съм отворил и прозорец горе с магазина, за да видим дали наистина е коментирал. Така, печеливш е Ивайло Марковски. Той е коментирал Garmin Striker 7+. Така, Garmin е на началната страница. Аз съм с такъв сонар. Изключително опростен вариант.
Като цяло всичко необходимо има за риболова на буй и на кльонк. Има 3 отзива. Ивайло Марковски. Ползвам този модел на Garmin и смея да твърдя, че работи безупречно. Препоръчвам го на всеки. Честито на Ивайло Марковски. Той е победител, при когото отива този монтаж за пиявици и черви. Да намери начин да се свържи с мене. Желая ви успешен риболовен сезон и дай Боже да се видим съвсем скоро с нови риболовни видеа.